Тази вечер ще ви представя Васил Петрийски, дизайнер, обличал звезди от световна величина. Той е работил с имена като Филип Киркоров, Лили Иванова и много други. Той е един от създателите на ателието Ария Суникат през 90-те години у нас. Тази вечер сме гости на неговата изложба, наречена Реверанс, и ще ви срещнем с един от най-големите български звезди и негови приятели, които присъстват тук и са изобразени на портретите, създадени от Васил Петрийски. Добър вечер! Днес сме на изложбата на Васил Петрийски, която е наречена Реверанс. Добър вечер, Васил! Как се чувствате? Чувствам се превъзходно. Знам, че това е едно дълго подготвено от вас събитие. Да, това е едно събитие, което е в подготовка от години наред. Това е една стара моя мечта. След завършването ми на приложни изкуства в София, винаги през годините, в които съм работил с хората от шоу-бизнеса, съм имал желание тази енергия, която съм насъбрал в общуването си с тях, да я превъплатя в едни картини, които виждате в момента. И се чувствам изключително щастлив, защото те са нарисувани изцяло в България с енергията на българската земя. Аз знам, че се върнахте в България за един месец, за да рисувате картините, портрети на ваши приятели, и сте ги рисували в барака. Защо в барака? Ами защото се опитах да се скрия. Винаги, когато си идвам в България, всички искат да се видят с мене. И аз отидох на място, където бях сигурен, че никой няма да може да ме открие, за да мога да отделя качествено време, за да направя всички тези портрети, които се оказаха голямо предизвикателство, защото заради размерите и заради времето, което е необходимо един портрет да всъщност да бъде превърнат в нещо стойностно. В рамките на колко време направихте всички тези портрети? Аз бях преди няколко месеца за 3 седмици в подготовка на самите рамки и въобще исках да усета енергията на мястото, и след това си отделих един месец, за да мога да прекарам само в рисуване. Чудесно! Доколкото разбрах, вдъхновението ви е дошло от времето на пандемията, нали така? Когато сте останали изолиран. Понеже аз живея последните 10 години в Лондон и всички бизнеси, които работят с клиенти, им беше забранено да функционират, и така се отвори възможност да почна да рисувам, и в един прекрасен ден Драго Драганов каза: ми ние трябва да направим изложба. И аз му казах: разбира се, ще направим изложба. Кога? Септември! Разбира се, септември. И изложбата е факт. И това е нашия водещ тази вечер, нали така? Да, разбира се. В момента стоим пред портрета на младата Лили Иванова. Там има портрет на Лили Иванова сега. Може ли да ми разкажете малко за вашето познанство с нея? Доколкото разбрах, сте обличал на изключително важни нейни изяви в годините и сте прекарвали по цели нощи заедно в разговори? Да, аз имам голям сантимент към нея, защото тя е човека, който ме въведе в пространството и в енергията на един свят, в който човек само с професионалисти би могъл да изрази себе си, и в годините, в които не съществуваха професии като стилисти, като хора, които дават консултации как да се обличат звездите, ние имахме предизвикателство с двамата да работим заедно. И аз имам голяма любов към нея, защото тя ми подари нещо, което остана завинаги в сърцето ми. От колко години сте приятели? Ами, ние прекарахме много години заедно. Аз работех в началото с Жоро Пентаграм и Светла Ария с Уникат. Ние създадохме студиото тримата.
и в годините започнахме да работим по-отделно и аз след като започнах да създавам моята самостоятелна кариера, отделих много време в работата с Лили Иванова, защото тя е перфекционист в работата си и прекарахме много време заедно. Аз смятам, че хората трябва да подарят душата си на някой, за да могат да бъдат разбрани и да бъдат обичани. Това, което направи тя. Разбира се, благодаря. Един последен въпрос ще ви задам, защото виждам, че всички гости са тук заради вас и чакат да си кажат по някоя дума. Тук виждаме дует Ритон, Йорданка Христова. Имате ли ваш любим портрет? Не мога да кажа, че имам любим портрет не заради това да не обида някой. По проста причина, че процесът на създаването на портретите в три етапа и за мен това е едно много интимно общуване и това не са портрети на хората като лица, това са портрети на хората, на тяхната енергия, която е останала в мене през годините и повече бих исках да пресъздам моето усещане, което те са оставили в мене. Не съм търсил прилика или нещо, което, защото аз не съм фотограф, аз съм художник. Тези хора да са оставили отпечатък в мене и аз исках да го израза в моето изкуство. Благодаря ви, поздравявам ви за красивия начин, по който сте решил да превъплатите вашите отношения и емоциите, които са довели вашия контакт с тях. Благодаря. Благодаря ви и аз. Добър вечер, тук до мен е Йорданка Христова. Здравейте, и на мен ми е драго. Здравейте, ние в момента стоим пред вашия портрет, нарисуван от Васил Петрийски. От колко години сте приятели? Васил Петрийски го познавам от преди да отлети в ЮАР. Той беше част от едно уникално Ариес Уникат квартет. Три момчета и Светла. Те бяха Васил Петрийски, Пентаграма, един друг Жоро Каската и Светла, нали, съставляваха Ариес Уникат, които край на 80-те, началото на 90-те правиха революции. Изключителни решения, дизайнерски, невиждани. Просто жалко, че не можаха да достигнат до широкия свят. Нямаше такава, нали, възможност медийно да достигнат. Но той отиде в ЮАР, отлетя, аз имам от него. Мислех да дойда с него едно сако, пардон, с едни питони от нигерийски питони отгоре, но ми се стори малко топличко, прекалено рано да го облека и така. Но много го обичам, много му се радвам и наистина ми е направил прекрасни портрети. И този са уникални. Много го обичам и се радвам, че отново е сред нас. Добър вечер, тук до мен са Катя и Здравко от Дует Ритон и техния портрет. Та-да! От колко години сте приятели с Васил и имате ли някакъв любим спомен момент с него, който повече се откроява от другите? От 90-та година сме приятели и в един период, докато беше все още в България и не беше емигрирал, по-голямата част от туалетите той ни ги шиеше. Заедно с неговите колеги от Ариес Уникат. Кожената серия. Да. Даже Здравко го бяха кръстили кожения принц. Сериозно? Да. Благодарение на вас ли? Майтапи се сега. Много добре си спомня. Васко, мога да кажа, че и той тръгна с нас. И това беше, при нас беше един момент, в който вече бяхме станали много популярни, а той пробиваше и беше с такива фантастични идеи за онова време, че просто беше надрасъл времето. И няма да забравя как аз на един концерт в Москва, мисля, че беше някаква обща програма и тъй като ме видяха как съм облечен с дрехите на Васко Петрийски, моите дрехи останаха в Москва. И моите. Да, дрехите ни. А тогава бяхме с дрехи и на Васко, и на Светла от Ариес Уникат, и на Жоро Пентаграма. Ние тогава работихме с тях. Те бяха едни приятели, една група от авангардисти. Просто бяха един свеж полък в сивата модна индустрия, която беше по времето на социализма. И наистина, когато се появиха 90-та година,
беше вау. Но наистина аз бях... Бебе, просто ни се блякоха в Русия. Ние си тръгнахме без тези дрехи, без дрехите сиричните. Толкова ги харесаха. И така. И после Васко замина. И преди един месец се свързахме. То в момента няма значение разстоянията. Изпратихме му на имейл мерките, поиска мерките ни и ни изненада с костюми, с които направихме фотосесия, която може би ще пилотна за следващата ни годишнина, която е 45 години ритон на сед. Мале, срам ме е да го кажа, бат. Да, общо заето, особено последното, което казах, бъде срам, наистина. Може... Не се притеснявай, излежаш като 46, така че... Да. В нашия Инстаграм и Фейсбук могат да видят някои от бекстейдж, които, между другото, той е страхотен оператор. Това, което с телефон е заснел, тъй като самата фотосесия все още не сме изкарали на бял свят, но това, което имаме в нашия Инстаграм и Фейсбук, може да се види като костюми, като идея. И още много му благодарим, тъй като толкова така ни е оцелил като пропорции, като точно какви да бъдат костюмите, как да изглеждат. Много му благодарим и много ни липсва, че го няма в България, обаче той ни пък обеща, че сега ще се застои малко повече, така че дори замислиме следващата годишнина, която имаме до година, както Здравко каза, той да измисли и подготви костюмите ни. Да, интересното беше, че той ни изненада с фотосесията и през цялото време ни дигаше настроението, като обикаляше около нас. Той със страхотно чувство за хумор, шегуваше се, беше много весело през цялата фотосесия и през това време той снимаше видео на телефона, съвсем обикновено видео, документално. Е така за спомен, как е минала сест. След това, като видяхме материалите, които ни прати, видеята, които е заснел, аз се шашнах. Все едно, че професионален оператор го е снимал. Значи той не е само художник, той е страхотен ТВ оператор. Както аз обичам да казвам, когато човек е талантлив в едно нещо, той е талантлив във всичко. Даже отдолу пишеха, кога ще излезе клипа? Те мислят, че това са части от клипа. Да, те са мислили, че... Защото го бяхме звучили с една наша песен. Точно, зато след колко години? 90-та година се запознахме. 30 години. 30-31. Това нищо особено. 31 година. След 31 година Васко пак ни прави дрехи. Але... И след още 30 пак ще ни направи дрехи. Аз може да не успея тогава. Ще успееш. Много ми е приятно и се радвам, че имам възможност да ти дам интервю в твоя първи ден в ефира. Така е, благодаря. А, да,
тази вечер. Драго Драганов е водещ на нашето събитие, нали така? Така е. Имам високата чест най-после след толкова много години и аз да върна жеста за този реверанс от моя скъп приятел Васко Петрийски, човека с чието дрехи бях облечен при първото си появяване на екрана на Българската национална телевизия преди 29 години. Да, звучи невероятно, но е факт. С Васко ме свързва много, много дълбоко приятелство. Неговата съпруга Вероника е моя съученичка. Тя ме запозна с бъдещия си съпруг, който ме превърна в нещо, за което винаги съм мечтал. Звезда, звезда на екрана, защото Васил Петрийски не просто облича хората с дрехи, той им вдъхва самочувствие, той изтъква техните най-ярки, най-впечатляващи черти. Той пресъздава характера им чрез външният им вид и така им вдъхва изключително самочувствие. През коя година беше вашата първа изява? Моята първа изява на екрана, облечен в една риза и един елек на Васил Петрийски, беше през 1992 година. Толкова далечна. Смятате ли, че този костюм ви е донесъл късмет? Да, убеден съм в това. Много дълги години пазех елечето като реликва, без да го обличам, разбира се, защото то ми стана мъничко. Но спомена за този жест и за всички останали приятелски жестове, за невероятните дни и нощи, които сме прекарали заедно с Васко и Вероника, са живи в мен и съм много щастлив да го приветствам отново в България. Благодаря ви. И аз благодаря. Хубава вечер. Добър вечер. До мен е Десита Некеджиева и портрета е направен от Васил Петрийски. Здравейте. Здравейте. От колко години се познавате с Васил и имате ли някакъв по-любим спомен с него? Първо, аз много се изненадах да се видя блондинка, тъй като винаги съм била брюнетка и така в мъжките фикции, фантазии, явно брюнетките, когато сме блондинки като теб, винаги са по-атрактивни, така че вау, много се впечатлих на този мой блондински образ, може би трябва да опитам. Значи харесвате това своя амплуа? Да, харесвам, интересно ми е. Аз съм актриса, била съм винаги с различни визии, но в живота никога не съм била с по-светла коса, така че това е интересно. Ще последвам така на Васко фантазията. Иначе от много години се познаваме, но никога не сме работили заедно във времето назад. И всъщност станахме по-близки в Лондон. Аз от 5-6 години живея от Лондон. И така, всъщност той се свърза с мен в Фейсбук, видяхме се, започнахме да се виждаме по-често и истината е, че там създадахме едно истинско приятелство. Той направи няколко мои портрета, направихме една-две фотосесии импровизирани. Даже нека така, то е едно от топ имената в българската мода, особено преди години, заедно с Пентаграма и със Светла от Ария Суникат. Бяха страхотно трио и всички знаехме кой е Васил Петрийски, но така нашето приятелство започна на един по-късен етап и се радвам, че се преоткрихме толкова години след това. Това, което е интересно, че той действително има едно страхотно красиво кокетно ателие в близо до Лондон Бридж и много готини неща има, много интересни, различни. Той е човек със собствен стил, с много ярка визия, няма нищо скучно. И мога да кажа една новина в аванс, че костюмите към един от персонажите в следващия ми филм като продуцент и като актриса, който се казва The Wheels of Heaven и започваме да снимаме другата година, костюмите на персонажа на Иво Димчев, който той ще играе в този филм, един цигански барон, ще бъдат на Васил Петрийски. Така че ние вече имаме костюмите на този персонаж, които са отделени и чакат да оживеят на големия екран. Значи ще бъдат всичко друго, но не и скучни. А кога ще излезе филма? Има ли яснота? Филма ще го снимаме другата година в началото на лятото. Ние започнахме всъщност това лято да снимаме, но реално
реално същинската част ще бъде другата година и живот и здраве 6-7 месеца, 8 след това, така че би трябвало края на 2022, началото на 2023. Така, при нас не стават така изведнъж нещата, но филм е изключително интересен и на режисьора Бент Едуард Чарлз. Една продукция сериозна и така, надявам се и костюмите на Васко да оживеят на голям екран. Значи снимките ще бъдат само в Англия? Напротив, те ще бъдат основно в България. Филма е английско-български, колпродукция и с Италия, но основно действието се разбива, голяма част от действието се развива в България. Филм за вярата, за Бога, за дявола, за светлината, тъмнината. Доста интересна история. Благодаря, пожелавам успех на вас и на филма. Благодаря и на вас. Хубава вечер. Жоро Пентаграм. Добър вечер. Здравей, Криси. Това е вашия портрет зад нас. Не, това е един от портретите ми. Васко, като мой духовен брат, е решил да се постарай малко повече и е харесал някаква снимка от интернет, на къде съм се държал неприлично. Мога да покажа, той бъртланче на камерата имаше, но другия портрет, който е направил, е ето там и по-добре да не ходим при него, той е много, много демоничен. Между другото, защо е демоничен, ще ти кажа. Защото когато Ария Сенокат, когато се създадохме, това ние бяхме тримат, които създадохме тази фирма и всеки имаше негов стил. Васко беше по-артистичен, аз бях по-демоничен, а пък Светла беше по-мистична. И си представи какъв микс от стилове се получаваше, когато всъщност започнахме. Така че филмът ние искат се разделихме, всеки си пое пъти, всеки стана това, което е. Въпреки различията в вашите характери, се е получила една добра симбиоза. Лесно ли беше да работите заедно? Не. Ако казаха ли ти, че сме работили добре? Излъгаха ли ти? Въобще не е верно. Карахме се непрекъснато, карахме се за материали, защото примерно идва нещо, което е хубаво като материал, аз искам да направя едно нещо от него, Светла друго, Васил трето. Не. По принцип, разправите са били в някаква така много професионална, на нещо битово, което е било свързано с по време на работа. Но дойде ли време за ревю, за представяне, ставахме като юмрук. Събирахме се и нещата ставаха страхотно и до ден днешен знам, че за съжаление много малко останаха неща, които да се извадат от архивите, за да покажат една енергия в ревютата, която вече я няма. Нещо, което до ден днешен вече го няма. В момента от години време, поне 10 години и повече, България няма хубави ревюта. Няма. Просто има едни дефилета, без смисъл, без идея. Виждаме, че има хора, които ходят разковчани, ще ги пуснем и ние. Виждаме, че някои прави хора с като Виктория Сите пускаме крила, дай ще ни се правим и ние крила. България никой не ражда нещо ново. Или пазарува от AliExpress, или някой му го шие и трябва да има дефилета. Нямат мисъл, нямат концепция, нямат идея. Казвам го съвсем чисто сърдечно, не защото говоря като някой, който вече съм минал в някаква друга възрастова категория. Не. Просто го заявявам като това, че в света това нещо беше тенденция. Те вече дори в момента вече започнаха вече да се израждат. Това, което беше на гала последните дефилета, които бяха там, беше вече изручтина, защото вече не знаят какво искат. А ние дори не сме стигнали до това. Да няма... Ще ти го кажа просто. Модата е еклектика, в която има
кино, има рисуване, има музика, има рок-н-рол, има джаз, има балет, има барок, има готика, има всичко, но има лукс, има идея. И когато се прави едно ревю, то трябва да бъде направено със смисъл. Защо си кръстил така колекцията и какво показваш с нея? В момента това, което ти казваме, учебник. Казваме добър вечер на Светла Димитрова. Тя е тук до мен, както и нейния портрет. Здравейте! Какво да кажа за началото? Значи идеята беше съвсем спонтанна. На един конкурс беше 89-та година. Младеща, модата и свободното време. И аз в последния момент ме накараха на сила да отидя и се оказа, че вземах националната награда. Като там бяха всички вишисти, всички модни къщи в България. Просто беше един шанс. Мария Бешлиева водеше някъде около 30 манекенки, нали, 30 модела, които работеха за България и за всички модни къщи. И каза, че това е нещо по-различно и моето представяне беше точно с истински модели. И може би и това помогна. И след това началото, аз като зодия Овен, реших, че трябва наистина да последвам тази мечта, защото мечтата ми беше да бъда известна. Оказва сега, когато съм на 69 години, да си известен, това просто няма смисъл. Затова, защото си в устата на медиите, аз затова съм се дръпнала малко настрани. И това, което си го създал с труд, с желание и с абсолютно всичко чисто, което е било в тебе, се опоръчава от така наречените медии. Съжалявам, че го казвам в ефир. Ако искате, го пуснете, ако искате, не го пускайте. След това се появи Васил Петрийски. Защото работехме към ТНТ Мето, това беше много отдавна. Млади хора, които трябваше да създават някои интересни неща. Дойде Васко Петрийски, доведе Жоро Пентаграма, вече, по-късно Пентаграма, тогава си беше Жоро Манекена. И създадохме така наречената група. Появи се Жоро Деянов, който започна да прави метал. И започнахме да обличаме всички така наречени звезди в България. Така че всичките тук картинки, които са, ние сме работили от 90-та година, докато не се разми групата. Защото аз съм супер себична, Жоро индивидуалист, Васил Петрийски също, той е зодия стрелец, и се разделихме. Което е много добре за един творец, защото сговорна дружина в България по принцип слепи ги ражда. И сега живота ни събира наново. Така че аз мисля, че от тук някакво ново начало трябва да има, защото в момента всичко е някаква суета, някакви измислици, премислици и всичко е само пари. Изкуството идва дълбоко от душата на човек. Изкуството е страдание. Ако искаш да оставиш една трайна следа, това, което ти отвътре, ти го изкарваш. Както големите художници, които не са завършили висше образование, са рисували страховете си и красивите картини, така сме и ние, защото 90-та година беше ужас. Нямаше и какво да се купи от магазините. Ние сме створяли от сърце и от душа, дали четиримата човека, които бяхме. Пентаграма, Васил Петрийски, Жоро Дианов. И съответно аз. Ария се казва, защото казвам, аз съм зодия Овен и исках да бъда. И сега вече на тия години разбирам, че няма смисъл. Суетата и егото объркват хората. А откъде черпите вдъхновение? От всякъде. Аз пак казвам, изкуството е болка и страдание. Не е да има аплодисменти. Това, което ти е отвътре, ти го показваш на публиката, защото трябва да го направиш. Това е нещо, което те кара отвътре да работиш. И знаеш ли колко пъти, аз понеже вярвам, че има един друг разум, който ни ръководи, и казвам, защо ме карате да правя всичко това, като аз няма, не мога да го продам. Обаче идва момента, когато ти на куп продаваш няколко изделия и пак продължаваш да живееш. Но това фалш и това лицемерие, което е в момента, просто, как да ти кажа, не съсипва. Но не ми пука да е. Продължаваме пълен напред пак.
разбира се, според мен вас изкуството ви спасява и това ви съхранява чиста, независимо какво колко лицемерен е света. Значи, аз не съм... Отдадена на изкуството, нали така? Словна енергия, изказната ми енергия и действената енергия едно и също. Не ми пука срещу кого, какво ще кажа, защото аз по този начин си правя отсявката на хората. И това, което наистина ми принадлежи да работя с него, то остава. Защото всичко е карма. А кармата е, когато ти си чист човек и нещата си идват точно на место. А когато играеш някакви роли, тогава истината се размива. Няма нищо готино. Оставате някакви пари, а с пари много неща не можеш да си купиш. Просто си купиш някакви храни, дрехи, коли и така, но ти не можеш да си купиш спокойствие на душата. А на моята душа е в нирвана.